Добро утро, приятели! Ние станахме преди малко. Аз пия кафе, Савата и той пие кафе и оправя мялната. Еми закусва и след малко ще се оправяме, защото днес сме на зоологическа градина с моята приятелка Тони и нейната малка дъщеричка Николайчето. И не сме водили Еми на зоологическа градина миналата година всъщност. Сега се замисля... Не, в София го водихме на зоологическа градина и в Виена. Вие видяхте, когато бяхме там. Но, както и да е, отиваме да се забавляваме. Днес времето ще е хубаво. Силно се надявам да не е много голяма лудница. Чочка? Да, мам. Ела да кажеш днеска къде ще ходим, ела? Зоологическа градина ще ходиш. Да, сега ще оправим прическата. Мамо, да, мам. Са много топченца и много мляко. Така ли, мамо? Да. Важното е да си се напапкал, чочко. Напапкал съм. И така, това е плана за днес. Ще ви вземем с нас. Сигурно повечето от вас сте ходили на зоологическа градина, но хайде с нас на зоологическа градина през нашата перспектива. Така, вече сме в зоологическата градина. Сега чакаме моята приятелка и какво ще правим, мами? Ще гледаме животните? И аз си почини малко на слънце. Събери витамин Д. Това е витамин Д. Ако питате къде е Савата, то е да си вземе кафе и вода. И след малко ще потегляме. Да разгледаме между другото. Това си говорихме колко много потенциал има нашата зоологическа градина. Всяка година я обновяват по нещо, забелязва се, защото, както казах, ние сме идвали и виждаме развитието на зоологическата градина. Но според мен входа за зоологическата градина трябва да се увеличи. Мисля, че и миналия път го казахме. В момента за тримата ни излезе 10 лева. А реално, какво са 10 лева в днешно време? Трябва да поддържат тази цялата площ, трябва да хранят животни. Да, има спонсори, нали, до някъде и държавата помага, но според мен не е достатъчно. Това е лично мое мнение. Надявам се да е мнение на повечето хора. Така че сега ви оставям. Поразсъждаваха малко по темата. Ти какво? Мил, ти ли го извика? Вие си говорите. Виж баща ти си говори с суркачка. Я верно гледам. Ти от тука! И то те вика. Да. Аз виждам тези. Крокодил? Аз виждам. Страхотен домашен любим.
Добро утро или добър ден вече. Аз съм станала в 8:30 днес. Момчетата станаха буквално преди малко. Обаче имам вдъхновение да си оправя тук по чатрата. Защото някакси съм загубила ентусиазма от миналата година да си оправя, да си подреда и си казах, я се стегни в кръста и стани и си подреди шатрата, за да може да ти е още по-готино, когато излезеш. Така че днес това ще правим. Ще сложим няколко декорации, ще подредим цветя и някакви такива работи. Да, ще видим в процес на работа, защото вдъхновението ми идва в процеса на работа. Никога нямам първоначална визия за нещата, всичко идва буквално в последствие. Така че да се захващаме. Така, чистенето на двора ми беше прекъснато, защото ще излизаме днес малко по-рано. Еми е на театър с баба си, майката на Савата, а пък ние ще го закараме и след това, какво ще правим, Мил? Ще пием кафе? Не, ще пием по нещо, то ще е късно за кафе. Ама може и да се разходим, да. Някакви такива неща, но поне успях да измета и да подреда пък декорациите и тези неща друг ден, защото имам нужда от неговата помощ за разни работи, които трябва да се закачат на стената, а там трябва дюбели и други работи, които са си негова работа. Ами добре, сега се оправяме и излизаме. Така, вече сме в центъра. Къде сте, момчета? И сега отиваме към... Чакайте да му видите тенската Неми. Така. Спонж Боб. Да, отиваме към Народния театър, там ни е срещата с майката на Савата и после ще го измислиме на къде ще се движим. Така, висиме с Савата пред кукления театър и чакаме да свърши постановката. Сега ще ви кажа, ето тази. Спонж Боб. Мюзикъл. Чакаме да излезе Емчо с баба му
и после пътуваме към вилата, за да оставим Еми там и утре ние сме на работа. Какво? Даже е супер. Да. Малко разнообразие и за нас, да се върнем в офиса. Един месец го изкарахме в къщи. То горе-долу толкова наистина. Даже 3 седмици. Минават коли. Ужас. И вече, ако ви кажа колко имаме да се разпределяме, утре документи и всичко, което сме осчетоводили през това време и всичко, което сме направили през това време, направо имам чувство, че една седмица ще ни трябва само да се разпределим и да се подредим. Ама сега не може да се оплачем. В интерес на истината за 2-3 дена става, ама не повече. Но такива бяха обстоятелства. Да, 2-3 дена таван. Да. Свърш да работиш вкъщи, Иначе да. Но пак казвам, такива бяха обстоятелствата, така че не може да променим нещата. Важното е, че всичко мина и мисля, че от утре ще може да се върнем в що годен нормален ритъм. Ще се видим или по-късно днес, или утре сутринта. Добро утро, приятели! Ох, толкова е хубаво. Вижте градината на мама. Вие със сигурност или сте видяли, или след малко ще видите кадри. Аз си взех от ягодовата мента да си я разсъдя и в София. Просто много е хубава. Вижте двора. Вижте, всичко е нацъфтяло. Нашите са си оправили тук под шатрата. Толкова е хубаво. Тук тата е насадил трева, има рози. Променихме нещата. Тук е готов детския кът на Еми. И вижте колко лалета. Много е красиво. И така се разхождам по двора, дишам въздух. Изобщо изключително приятно. Погледнах си естествено и зеленчуковата градина. Всичко е тръгнало. Всичко. Дори магданоз, на който се изисква доста време. Но ние не сме идвали от, не знам, 3 седмици. Не сме идвали. Така че нормално всичко да е тръгнало. Вижте кашпите на мама. Между другото, тези мисля, че ги е взела от Теди. И много ми харесват. И май ще ида и аз да си взема. Вижте колко е яко. Сутрин тук. Аз ги разбирам, защо не им се прибира вътре. Но в момента е още студено. Даже така. Аз съм по жилетка и роклет от вчера. Но сега ще ходя да се преоблека. Да си сложа ментичката в нещо, че да не я убия до София. И да, отиваме да се оправяме за работа. Чакайте, исках да ви покажа нещо. Вижте вишната. Направо клоните се и като букети. Просто е уникална. Дано да има. Това е нещо между вишна и череша всъщност. Голямо е като плод. Изключително вкусно. И в момента е някакъв пир на буби. Виждате ли? Тук е малката черешка, която също е нацъфтяла. И ето тази там. Ето тази. По принцип тази, аз май съм ви споменавала, тата я взе за бяла череша. Но е червена, едра, хрущялка от тези, сещате ли се, които точно така им викат, с малка костилка и много месести. Изключително вкусно. Изключително. Добре. Направо не ми се тръгва за офис, честно ви казвам. Направо не ми се тръгва. Добро утро! Днес отиваме на работа, само че минахме през Еконт.
да оставим няколко пратки и всъщност трябва да минем през химическото, защото трябва да си оставя роклята за рождения ден на Еми. И след това отиваме на работа, защото сме в годишно приключване. Днес не знам точно какво ще се случва. Еми е на вилата. Савата иска и аз искам да довърши мазето, където ще е моето ателие. И днес най-вероятно ще маже. Пък аз имам идея да довършвам едни проекти за свещи. И ако искате, по-късно мога да ви ги покажа, но вие няма как да кажете дали ще искате, така че ще ви ги покажа. И така, приятели, просто исках да се включа да ви кажа добро утро и ще се видим после. Хей, приятели! Ние сме на Джъмбо отново, защото трябва да вземем разни неща за рождения ден на Еми, понеже утре се прибира от бабин дом. И понеже ще му правим мамба! Да, искаме да му направим нещо весело за понеделник, защото... Нямаме нищо конкретно за понеделник, обаче пък искаме да му направим весело, понеже самия рожден ден ще го празнуваме на 27, а пък на 21 сме на цирк. Защото няма цирк през седмицата, или поне първите дни на седмицата, обаче искаме да е нещо, такива, кажи, конфети, свирки, шапки. Аз после отивам на работа, така че проблеми нямам с конфетите. Да. Ще се разбереме на 3 очи, защото ще извада едно слимак. Мазикаме се. Добре, айде отиваме на пазар в Джъмбо. Здравейте, приятели! Днес Савата ходи за опаковки и държеше да ви покажа това. Та-да! Уха! 4 такива пакета, бъбъл. Тия какви са яки! Кашоните за нашите букети и аранжировки. Много яко! Добре, и още много кашони. Не обръщате внимание на мръсния багажник. Господина ще го изчисти. Нали? Отговарям багаж. Да. Добре, айде. Едно за мен, едно за теб. И това за мен. Хубаво, добре. Дай го това. Ще това го дадем. Не бе, дай ми и това. Бъбъла. Много държа да ви покажа сутринта. Ходих до пазара за цветя и искам да ви покажа находките, които съм направила. Така, ето ги цветята. Тези бяха по 4 лева. Обаче човека ми направи отстъпка и едно двойно буквално на тези двете. Също ми го даде на 4 лева и беше изключително мило. Днес трябва да ги насъдя. Тази невероятна далия струва 10 лева. Вижте колко е голяма. Така, ето и тези кожници, които трябва да ги разтворя. Ще ги смена с тези цветя. Тук и тук. Тези ще идат на друго място, ще направя едно разместване. Те струваха 10 лева всяка. Просто то, вижте, то вътре е мешано. Има върбенка, има от тези. Изобщо, да, не е само върбенка. Много добър улов днес. Обаче още е хладно и ще излезна малко по-късно навън. Чакайте да ви покажа и нещо друго. Ето тук в нашата арка, в арката, имаме гнездо. Не искам да притеснявам пиленцето. Ето тук, виждате ли? Има едно, но то май го няма. Ма все пак де. И си е направил гнездо и според мен има яйца вътре, защото лежи. Много яко. Да, супер симпатично. Добре, влизам, защото имаме да опаковаме една поръчка от захарнички. Да помогна на Савата и ще ви покажем сега след малко. Ето това е едната поръчка от 7 захарнички. Едната, ето тази, е иланг. Вижте колко яко се получиха. Много ми харесват. Другата е ванилия в цикламено. Ето я. И има и един букет към тази поръчка, който сега след малко ще ви го покажа. Ето го букета, който е поръчан.
в една от поръчките. Много е як. И сега ще го опаковаме и него. Той е към тази захарничка. Ето. И така, приятели, това е краят на днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ще ви бъда благодарна, ако няма какво да коментирате, просто да оставите едно сърце в коментарите. Така изключително много ни подкрепяте. Да споделяте видеото, за да достига до повече хора и да го харесате. Може да ни последвате в нашите социални мрежи, както и всички социални мрежи, които са свързани с нашите свещи, подложки и всичко, което правим. Може да намерите долу в описанието. Благодаря ви отново, че останахте до края на това видео. Целувам ви и ще се видим скоро.